За хора, които търсят спокойствие, уют, наслада през летния сезон и през зимния също така. За хора, които искат да избягат от града, които искат да имат самостоятелна къща, но да не се занимават с двора, с тежки почиствания, с градинари и всичко това. Представям ти комплекс Majestic в местност Лахана на много малко разстояние до летище Бургас. Къщата се състои от 133 квадратни метра, 140 квадратни метра. На първия етаж има кухня, хол, трапезария, баня и тоалетна, самостоятелен санитарен възел. На втория етаж 3 спални и 2 бани, самостоятелен двор и паркоместа. Това всичко е на реална квадратура. Не може да се сравни с площта на един апартамент. Панорамата е 180 градуса море. Има и плаж, който е самостоятелен плаж. Малко по-долу там може да се види. Има арка и се слиза долу на самостоятелния плаж. Така че какво имаме? Какво ни трябва? Какво ни е необходимо в такъв комплекс? Море, басейн, слънце и хубави хора. Каква добавена стойност получаваш? Първо, реална квадратура на самата къща. Второ, не плащаш допълнително за паркомясто. Третия бонус е двор към всяка една къща, която много добре се вписва в цялата посока. Нямаш комшии, които да ти тропат на главата, нямаш хора, които постоянно те притесняват да ти минават по стълбищата, да бягат нагоре и надолу и нямаш такси за асансьор всеки месец. Бургас Property Management ви предлага специалната неустоима оферта. На първите 10 записали се за лична консултация долу на линка, ще дадем преференциална цена за една къща от останалите 4. Така че, ако искаш да притежаваш къща на море, на първа линия, в спокоен комплекс, който може да ти носи удовлетворение в живота, последвай долу в линка и попълни лид формата да се свържем с теб. Благодаря!